Откривам днешното заседание на Общински съвет Роман, което е свикано на основание член 23/4 и точка първо вземе сега. Имате предварително раздаден ред. Като правя две промени, именно точка 8 в главна записка 191/18/2016 година от Андрей Иванов, кмет на община Роман, относно взема решение за продажа на недвижими имоти в сградата Роман, представляваща листичка номер 18, младежкото селище квартал 41 да отпадне, защото сме гледали, има вече решение по този казус. А на нейно място да стане точка 8 до главна записка с входящ номер 205 за нафтения водопровод за придобиването на имот. И другата промяна, точка 17 заявление с входящ номер 174 от 21.4.2016 Свилен Рашков Денев относно инвестиционно намерение за изграждане на биологична лакова градина в землището на село Липници също да отпадне, защото те първо трябва да се извърви пътя да бъде включена в програмата и ще я гледаме на следващото редовно заседание. А на нейно място да дойде молба с входящ номер 204 относно отпускане на многократна парична помощ на Георги Иванов. Това са двете промени, които предлагам. Всичко друго се запазва, както е в дневния ред. 204 на 17 отива. Да, а 205 на 8. Това е като промяна. Нямаме повече точки в дневния ред. 25 ще си пак. Колеги, други промени, предложения? Не виждам. Предлагам да ги гласуваме на блок. Който е съгласен да ги включим, да направим така на предложените промени, може да гласува. 11 гласа за, против, въздържали се, няма. И сега го приемаме дневния ред като цяло с така направените изменения. Само да кажа, че от 11 общински съветници да присъстват 11, така че може да се вземе законно решение. Сега гласуваме така направените промени. Точка 8 и точка 17, който е за, моля да гласува. 11 гласа за. И вече като цяло гласуваме дневния ред. Който е съгласен, моля да гласува. 11 гласа за. Преди да минем към точка 1 дневния ред, знаете, по правилник имаме право на питания, изказвания, мнения към кмета на общината и общинската администрация. Ако не, може да го оставим и за края на заседанието, както се наложи практиката. Може по време на заседанието. Трябва да има дебат и дискусии. Колеги, имате ли? Да. Виждам. Тогава предлагам да минем към точка 1. Точка 1 от дневния ред е докладна записка с входящ номер 183 от 11.5.2016 от мен относно приемане на отчета за дейността на Общински съвет Роман и неговите комисии в периоди 11.11.2015 до 11.5.2016. Становището на комисията да се приеме докладната във вида, в който е представена, заедно с съответното проекто решение. Опитали сме се да съберем всички решения, които сме взели от началото на мандата в един отчетен документ, така че горе-долу след втора-трета страница, даже от втора нататък, може да си го обособите в един класьор или папка и си имате решенията на хартия или на електронен носител. Колеги, имате думата. Да. Добре. Аз имам един въпрос относно решение, сега, тъй като го търся в това съм се го извадила, решение номер 85. Значи първото впечатление, което ми направи, че всичко е изпълнено. Ние сме направо перфектните. И в тази връзка решение 85 от 31 март
2016. То не е само решение 85, няколко такива решения сме ги отложили за следващо заседание. Казус изяснен ли е? Не. И кога се очаква да бъде изяснен? Значи това решение 85 е относно отлагане на плана записки 68, относно вземане решение на основание член 19 на първа за възстановяване право на собственост. Точно така. Отложихме го до изясняване на статута на имотите. Статутите на имотите не са изяснени все още. Нямаме такива документи. И затова... От поземлена комисия? Да. Да. Така, т.е. ние сме си го отложили и затова ви приемаме, че е изпълнено. Да, окей. Това ми беше питане. Други? Колеги? Предлагам да преминем към гласуване, който е съгласен с проекто решението, което е в докладната, а именно, че Общински съвет Драгоман на основание член 21 алинея 1 точка 23, член 27 алинея 2 алинея 3, член 27 алинея 6 алинея реши и приема отчета за дейността на Общински съвет Драгоман и неговите комисии за периода 11-11-2015 до 11-5-2016. Което съгласен, моля да гласуваме. 11 гласа за, против, няма, въздържали се, няма, приема се. Минаваме към точка 2, а именно докладна записка с входящ номер 184 от 11.5.2016 от Андрей Иванов, кмет на община Драгоман, относно приема на отчет за изпълнение на решението на Общински съвет Драгоман на Общинската администрация за период 11.11.2015 до 11.5.2016. Становището на комисията е да се приеме докладната до вида, в който е предоставена, заедно с съответното проекто решение. Колеги, имате думата. Само да кажа, че адвокат Димов предлага в основанията вместо член 44 алинея 1 точка 7 от земя семя да се посочи член 21 алинея 1 точка 24. Тоест става член 21 алинея 1 точка 23 точка 24, член 27 алинея 2 алинея 3 от земя семя. Член 44 алинея 1 точка 7 точка 24. Колеги? Какво значи изпълнено искано от поземлена комисия? Кое е решението? Прибърнете тук това решение с 210 съм отворила и след тирето е изпълнено искано от поземлена комисия. Кой е искано? С възстановяване права собственост и предполагам. Искано от поземлената комисия, т.е. подадени са документите в поземлената комисия. Това ли значи? Само го намеря аз. Да, кой го изисква? Да. Благодаря. Колеги, други? На едно личните събрания говорихме, имаше 200 000 лева, колко бяха за строителството, улици, за ремонт, за такива неща. И го отложихме за строителството и трябва нещо не, това е, гласувахме го в бюджета да има 200 000 капитала в програма за улици. На следващото, преди него следващото събрание, трябва да се решим кои са улиците, кои са най-важните. И там ще останава. Аз мисля, че има тази комисия. Уважаеми господин председател, дами и господа общински съветници, гости на сесията. Имаше такава комисия, назначена с моя заповед. Комисията излезе с предложение да се асфалтира цялостно улица Нишава. Съответно, аз не се съобразих с решението на комисията и правя обосновка защо. Улица Нишава има не на 100 метра. Да, вярно, под централна градска част. Витоша. Да, Витоша.
по-централна градска част е, но да не прощавате 240 хиляди общински средства, които са на всички данъкоплатци в община Драгоман, няма да ги вкараме в улица Нишава, в улица Витошитоша. Затова решихме да изкърпим и започнахме да правим впечатление основните улици в града. Започнахме естествено от 6 септември, предвид откриването на спортната зала. Също така са предвидени ремонтни дейности на улиците Железничар, Христо Ботев, Захари Стоянов, Любен Каравелов, Васил Левски, Стефан Станилов. Тоест по-основните улици в града са предвидени за рехабилитация. И предполагам, че всички ще бъдете доволни от това, което сме взели като решение. Много умислихме наистина предложението на комисията, дали да не направим една цялостна улица или да закърпим повече дупки в града. Надделя мнението, че трябва да закърпим повече дупки в централните улици в град Драгоман. 240 хиляди лева има спечелена обществена поръчка, има избран строител и в момента се работи. Днес са на улица Железничар. Това е връзки с тази комисия. Благодаря. Колеги? Няма. Господин председател, искам да задам един въпрос. Тъй като си спомням, преди 2007 година, тогавашния общински съвет, в който и вие бяхте, ако си спомням правилно, гласувахме едно решение, т.е. вие гласувахте, извинявам се неправилно, се изразих едно решение, в което приходите от наеми и продажби съответно да се разпределят от там, откъдето са получени. Пример давам. Продава се училището от Голямо Мало, да отидат приходите, примерно за Голямо Мало. Имаше нещо такова. Дали отменяме в годините? Колко си спомням, беше принципно решение. Принципно решение, да. Принципно решение. 30% от стоеността да остане на место там, където са. Да, то беше принципно решение, но възможно ли е такова решение, примерно да се вземе от сегашния ни общински съвет, което да разпределя така приходите, че да има равномерно разпределение за цялата община? Възможно ли, питам, професионалист като твоя милост, в тази посока, дали е възможно? Аз съм лаик финансист, за това питам професионалиста. Значи не гласно, по принцип се взема. Знаете, че Закон за публични финанси ние на отделни бюджети само общината и кметството. Да. В смисъл, кметските наместничества и кметовете от кметства не са на отделни бюджети. Аз много добре го знам това, но... Това нещо може би това е негласно, за да стане по този начин. Да се инвестира в тази насока, в конкретното землище, където се продава имот. То затова е негласно нашето решение. И веднага обяснявам защо задавам дали е възможно да се случи, поради простата причина, че коментирахме го на миналите сесии трасето ни към Цветлевци и към Цацаровци и поне с част от средствата, които са наши приходи, ако може тези части, в които са в центъра на селото да се оправят. Или в то си наше задължение, разбира се, но по принцип хубаво беше всичко да ми свърши АПИ, нали? Но явно скоро няма да стане. Аз затова казвам, че когато си готвим бюджета, трябва да сме много внимателни и да анализираме добре и тогава, ако наистина през годината сме продавали някъде, точно тогава е момента да насочим средства. Да, така е прав. След като е гласуван бюджет, има капиталова програма. Не, това е едно на ръка, но в принцип, за бъдеще принципно, можем ли да... И до сега сме се съобразявали с това негласно решение, така че поред мен сме се стремяли навсякъде да обхванеме. Благодаря. Бяхме взели решение на следващото заседание да поканим представител на Агенцията по инфраструктура. Да, ние изпратихме писмата, които са за... Нямам го гледа, явно не има отговор. Ние не можем да чакаме вече. Значи аз дори да сложа точка първа, като не дойде и не дойде пак същия представител, повтаряме сесията. Да, разбирам много.
както ако не се извикали господин Иванов, както стана с НКЖ. Тогава веднага изпратил писмо, да върна и с отговори, извикахме господин Иванов веднага на срещи и по някакъв начин се реагира. Но срещната страна явно не иска да ни чуе по някакъв начин. Няма как да бъде и ми дали сме писмо, изпратено решението. Нещо реакция, нещо говорихме, говори се затвори, и неофициално съжали и така, много се обърна внимание от това въпрос, говори от тяжно. Няма резултати. Има ли доходи проекти, има ли този проект за четвъртопасен процент? Територията на община Драгоман има 140 км пътна мрежа общинска за поддръжка. Ако умножите 140 км по средствата, които са необходими за асфалтиране, на 1 км ще видите, че ни трябват само 49 милиона. Само 49. В програмен период, който предстои, реално, или дори чисто теоретично, ние можем да вземем 3 милиона евро, до 3 милиона евро за четвъртокласна пътна мрежа и до 1 милион евро за улици. Плюс около 240 хиляди през местната инициативна група, ако вземем решение тези средства да бъдат само единствено посока асфалт. Така че в тази посока ще имаме доста трудности за бъдеще. Просто панталон е много скъсан и не е шит на време. Да се върна малко на изказването на госпожа Добрева. Да, това решение беше факт, принципно решение, там където в селата се подава нещо с сантиментална стойност, средствата да бъдат изразходвани в конкретното селище. Обаче искам да кажа един любопитен факт, че през 2009 или 2010 година това принципно наше решение на тогавашния общински съвет беше грубо погазено от кмета Соня Дончева тогава. Защото реализирахме една сделка за около 27 000 за здравната служба в село Габер. Съответно в Габер не отиде и лев от тези 27 000. И лев на отиде. Мисля, че е справедливо тази година предвид на това, че в предния програмен период, надявайки се да спечелим така наречения воден цикъл за промяна на ВиК системата на град Драгоман и пречиствателна станция, ние умишлено не асфалтирахме големи участъци в град Драгоман. Първа причина. Втората причина е, че изплащахме един прекрасен борч, който не ни даваше и възможност. Знаете, миналата година по това време имахме само 50 000 лева за закърпване на дупките в община Драгоман. В момента имаме 240 000 лева. И мисля, че това ясно ще проличи. Виждате, че 6 септември, която не е кърпена на близките 20 години, в момента е почти изцяло закърпена. По повод дали се правят проекти, всеки път обяснявам какви проекти се правят. Имаме готов проект за четвъртокласна пътна мрежа. Готов още от предния програмен мандат за пътя Несла, Вишан, Долно Осър. В момента се прави проект за пътя Драгоман, Яровци, Чуковезър, Табан, Кандаревци, Габер. Също така се прави проект за главната улица в град Драгоман, която Свети Иван Рилски е в Драгоман селото, квартал Драгоман селото, плюс улиците в Малското горите, които са си наши. За да се изкърпи целият път в частта на АПИ от Драгоман до Църклевци са необходими 9 милиона. Любопитната подробност е, че тази година има около 1 300 000 за цяла София област. От тях ще бъдат заделени за участъците разклона на Ялботина до Дапа. И мисля, че в момента се работи. Разклона на Драгоман до завоя за Летница посока към Годеч. Плюс отбивката Голямо Малово до Голямо Малово и до Мало Малово, които са в обхвата на АПИ.
И с писмо са изискани от Министерския съвет още 560 хиляди за рехабилитация на цялата тази отсечка Драгоман – Църклевци. Това е, което се случва на този етап. Също така взехме решение да проектираме изцяло улица Христо Ботев. Изцяло. С тротоарите, с плътно плътно, широколентови възможности за интернет и евентуално достигне парите и за улично осветление. Така че, що се касае за пътищата, работим, проектираме, пускаме обществени поръчки, но пак да слезем на земята, обясним вече. Общо можем да вземем не повече от 4 милиона евро за улиците и пътищата и се надяваме с тях да подобрим пътната инфраструктура в община Драгоман. Ако и в следващите години вървиме така и нямаме европейски корекции по всичките проекти, които спечелихме, въпреки опитите на някои от вас съветниците, на всяка цена да имаме, то може наистина специално град Драгоман значително да подобрим пътната инфраструктура. Казвам го, за да се позамислите малко, какви щети може да нанесете на гражданите на община Драгоман. На общината като единица, като административна единица, ние платихме толкова много, че колкото и да ни го кажат, пак ще го платим. Но предприемайки действия за доноси, сигнали, телевизии, всякакви контролни органи, които могат да дойдат при нас, рискувате и вашата улица да не бъде закрътана. Това е което се нарича. Искам да изявим нещо. Непрекъснато се прехвърля доноси, доводи и така нататък, съветници. Конкретно ние чуем преди. И аз искам да знам. Защото не са съветници до БСП, единствените противници на... Не, всички сме съветници, 11 броя. Това е обвинение към всички. От тези 11 човека, предполагам, че 8 могат да бъдат потенциални, ако въобще съветники подобно. Имаме точка други в края на заседанието, нека се съсредоточим в работата. Сега е работа, това са важни неща в общината. Те са важни за бъдещата работа. И сега започваме работа. не искам да... Да, има този сигнал от еди плаши. Да се каже, няма проблем, защо. После сигнал, колкото има сигнал. Си наред, такъв е проблема. Минава и заминава. Да, ако аз или Дончева сме подали сигнал, но мога да... Половината от нас да се подали. Мога да се подали сигнал много хора, които имат включително лични противоречия с вас. Така че да се говори, да се внушават нещата, това е точно практика на вас, но не бива така. Съжалявам, че не знах малко по-рано, когато госпожа Младенова взимаше думата. Да бяхте останали. Да бяхте останали, съжалявам. И аз давам думата да си го сте говорил. Значи не бъдат такива обвинения и така нататък. Конкретно, това да, това не. Край. Какъв е проблемът? Този набор от телевизора може да го дадем от вас. Вашето обвинение. Минава проверката, минава и... Проверката мини за всичко е наред. И всичко е наред. Ето, значи, може би да сте интересувани от тази работа да се ходи стигнал да се направи проверка. Добре. Не трябва да говорим... Не, аз искам... Искате и други хора да имаме правилни съветниците, съветниците от БСП или съветниците еди кой ще или еди кой ще. Иначе, просто се представят. Така. Господин Тигри, най-вероятно ще излезме малко в темата, но аз ще повторим, това е много важно. Считам за важно, ще кажа защо на тебе на колеги, защото ние сме списъци съвет, който практически първо започва работа. Малко има да работи
този съвет след 3 години и повече. Полага се. Да видим как ще работи този съвет. И сега, когато слушам от изказването на колегата, когато той говори за нещо, има такива съмнения, че излиза от нас. А какво излиза от нас? В един момент, когато в тази община 30 години никой не е прил нищо, нещо започва да се случва. И ако има някой след и не го виждат, аз съм приятно изненадан тук за едната седмица, от която съм драгоман, че повече от моите съграждани са го видели. И какво се случва? Когато искаме да решим някакъв проблем с буклука, викаме телевизия. Да ни снимат телевизия. Защо? Защото искаме да спестиме малко от разходите на драгоманци, защото иначе трябва да го изхвърляме от костите. Когато се прави едно такова съоръжение като спортната зала, умират от тях половин драгоманци. Викаме пак телевизия. Сигнали. Анонимни. Какво прави ние, господин Тасков? Защо кмета изрази така? Защото това се генерира от нас, от Общинския съвет. И това го знаем всички. Ако искаш имена, изчакай малко и ще ти дам имена. Не сега, ти дам имена. Чакай. Генерира се от нас. И във връзка с това, когато изплащаме един боч над милион, ние бехме на колена. Във връзка с това, когато всеко едно село вече нещо се прави, когато се извършат ремонт на читалищата, когато е направена дори и тази спортна зала, и когато в крайна сметка имаме надежда да тръгнем напреде, ние правим точно обратното. Или една част от нас, ние не всичките не сме подали си. Ние спъваме общината да работи, слагаме прът в колелата да работи. И във връзка с това, понеже не мога да цитираме имена, вие казвате кажете имена, аз ще ви направя едно, защото това е абсолютно ненормално. Това е абсолютно ненормално. Нито е нормално на предната сесия 4 човека да не приемете едно дребно решение до планата за промяната в структурата, което е абсолютна формалност и може само да помогне на общинска администрация да работи. Вие доказахте, че стоите тук само да слагате прът в колелото на общината. Само заради това стоите тук и доказахте го с миналото гласуване. Просто то е явно. А тия въпроси, които ви задавате сега пред тази камера, това е само да се види вие колко сте загрижени. И правим конкретно предложение на всички колеги общински съветници. Ако някой се е фанал да работи, и аз го виждам, че работи, и едни други са тръгнали да му пречат, това не е нормално. Конкретното ми предложение, дайте ние всички на добра воля общинските съветници, знам, че никой не може да ни принуди, но ако от тук натам така работи този общински съвет, да си направим по един психопреглед. Защото това не е нормално. Айде да го вземем. Дай да го вземем като решение съвсем сериозно. Да си видим да бъдем преглед, защото някой да се спаси да работи, някой да оправя тук и някой да пречи. Според мен може да, ако па евентуално има колеги, където имат проблем, ако имаме колеги с психически проблеми, дайте, не нищо смешно, дайте първо документче да видим кой не, ако не, ако има, да видим. Искаме да работим за драгоман. Искате ли? 6 години искате да работим, но вие правихте на ненормална госпожа до мене. Всичко възможно правихте да не може да прокара нито до решение, нито един проект, нито едно. Да не изкараш виновен мене. Колеги, 6 години вие искате да работите, господин Тасков, поне ме провокираш тикан и задаваш въпроси на всяка сесия, едни и същи въпроси задаваш. Задавам, докато не се... Задавах въпроси и аз. Знаеш ли колко често се задава въпроса, защо в община Драгоман чекалирането се извършва само от Славчо Тасков? Задавам 4 години този въпрос, до ден днешен нямам отговор. Аз сега ще трудна. Ето, знаеш ли къде е отговор? Знаеш ли къде е отговор? Висшия административен съд. Висшия административен съд осъди тогавашния кмет Соня Дончева, че не дава отговор и крие въпросите на общинския съвет. Осъдия, има съдебно решение, ако някой би му дал администрация да го видиш. И си задай въпроса ти, който подкрепяше това управление, само и само да чекалираш Гочоро, вече няма чекал. Как да регли си партия, няма повече. Имаш ли моралното право да задаваш тия въпроси? Има моралното право, защото аз подавах най-ниска оферта за чекалирането. Естествено, че е най-ниската оферта. И се възложи задачата и изпълних перфектно.
те са по-дали, защо само ти инсталираш и няма отговор? И си помислите колко морално просто да те задават въпрос. А госпожо Добрева, предложението ми остава да се вкараме и да го Аз съм двете ръце. имаме нека да Аз съм двете ръце. Когато се взимаше бяха Вие правихте народи и облагахте и последните минути давахте и... Тя не е присъствала на сесия на общинския съвет. Какво да направим? Защо трябва да присъства? Тя 2 години не е била на сесия на общинския съвет. Да, правите нормално ли? Какво да правим? Тя, жената си нямаше контакт с общинския съвет. Говорим ли за въпросите? Решението на Висшия административен съд на Републиката отложи Горанки, че доказахте на миналата сесия, че използвате един елементарен код, че ги нема двама човека и гласувахте само за да се покажете, че преди. Трябва да ви е срам. Аз сега ще се аргументирам. Аз ще се аргументирам. Аргументири се. Веднага, като дойде до точката, има правилник, моля. Нищо друго не показва. За тебе правилата и правилните не знаят. Тук няма казус, няма нищо. Едно решение и вие само трябваше да повторите. Не, ще се аргументирам. Ще се аргументирам. Спрете се. Не харесвате неща. Лично не харесвате неща. Не, верно се преглед. Минаваме към докладната. Има ли някакви предложения? Докладна 184. След това точка други имате право на изказвания. Да, точно така. Политически дори, икономически, социални, всяки подобни. Преминаваме към гласуване. Който е съгласен с проекторешението докладна номер 184, именно Общински съвет Драгоман основа член 21 алинея 1, точка 23, точка 24, член 27 алинея 2, алинея 3 от ЗНСМ реши да има отчет за изпълнение на решението на Общински съвет Драгоман от Общинската администрация Драгоман за периода 11-11-2015 и 11-5-2016, който съгласно може да гласува. 10 гласа за, против. Няма, въздържали се. Един. Имам едно предложение в тази връзка. Сега го гласувах и казвам защо. Господин председател. Така е, но имам едно предложение, само вметвам в точката. Следващите ни отчети да не са под тази форма. Изпълнено или изпълнено? Ами, какво значи изпълнено? Изпълнено може да бъде да пренесем това листче от тук догоре, нали? Това не вземе семена. То може да не пише само изпълнено и неизпълнено, така казва вземе семена. Не, може да не пише нищо. Тоест, изпълнено, неизпълнено. Под формата само на това се е случило. Добре, окей, добре, приемаме това. В тази връзка искам да кажа как да се напише по друг начин, когато е предадено на поземлена комисия, значи то само се изпълнява, т.е. свежда се до тяхното знание. Ако се отдава едно под начин, се сключва съответен договор, пише се договор, номер еди кой си отдата еди коя си. Част от нещата се гласуват, примерно за някакви бюджетни средства. След като е дадено по начина, по който вие сте го дали, ние казваме да, изпълнено. Дава се помощ, която е по решение на Общинския съвет. Да, изпълнено. Сега, ако трябва, ще цитираме отново, ама името е цитирано, нали? То няма да какво да се напише. Ако е нещо конкретно, което следва от това нещо, ние ще го изпишем по-подробно, за да можете да го видите. Това ми беше мисълта. В тази връзка, така и така съм взела думата, имам една молба. Както преди малко високо се говореше на сесия, моля по-високо да говорите на сесия всички общински съветници, защото много от нашите жители имат интерес, гледат сесията, тя се дава и по кабелната и не могат да разберат на хората думи. Това е едно. Второ, когато вие сте за сесия и идвате на сесия, общината плаща за това, че вие идвате на сесия. Моля да всеки един се полага неплатен отпуск. Ако излиза по средата на сесията, за да си ходи и да си работи нещо друго, или няма да присъства, за да не му се плаща, защото това е от бюджета на общината, или ще остава до края на сесията. Значи тук е принципно казано точно в закона какво да се случи. И така взех думата само да кажа за бюджета, което се говореше по населените места преди малко. Някои от местата нямат общински имоти, които да бъдат продадени. Това не означава, че те трябва да станат без никакви бюджетни средства. Смятам, че 4 години достатъчно вложихме в някои от населените места.
гледаме пропорционално спрямо жители да бъде разпределено. И веднага давам пример. Не може да се каже, че Грълска падина, да речем Липинци и Чепълянци, където почти нямаме жители, ако продадем имот, ще останат парите там. Извинявайте, но такава инвестиция просто е ненужна. Така че вие сте тези, които ще определите в бюджета, а ние можем да дадем и даваме в края на годината какво е реализирано от продажба на УПИ и какво е реализирано от продажба на земеделски земи. Съответно колко е под наем и колко е по друга форма получено. Вие ги разпределяте и както ги разпределяте, ние не сме отстъпили от тези решения. Така че това е във вашите ръце. Но принципно за населено място е малко наизуст. Извинете, господин председател, само реплика. Мисля, че ме разбрахте какво питат ясно и какво визират в случая. Нямах предвид Горно Ново село. Ама там имам имот. Обуди! Какво от това? Колеги, минаваме на точка 3 от дневния ред. Докладна записка, изходящ номер 185. Няма реплика, не сме в точка. 185 от 11.5.2016 от Андрей Иванов, кмет община Драгоман, относно промяна в структурата на община Драгоман. Становището на Комисията по бюджет и финанси да се приеме докладната във вида, което е предоставено заедно с съответното проекто решение, като в основанията да отпадне член 9 алинея 1 от ЗФУКПС. Това ни предлага и адвокат Динков. Имате думата, колеги. Господин Бухегер. Имам изказване по тази точка, господин председател. Да продължат това, което започнах. Точката не беше приета. И да се отклоним малко, за да знаете как пак и повтарям, че този съвет трябва да работи 3 години и половина и истината е следната. До тук работи добре и има колеги, които ние коренно се различаваме. Общинските съветници се различаваме коренно. Имаме различни виждания, предполагам, за ръководството на общината. Това е моето мнение. Затова са ни различните и гласувания, така както го различаваме. Различно за ръководството, за администрацията, за ръководител на администрацията, респективно кмет. Аз друга причина не виждам за една такава елементарна формалност да се гласува против и да се блокира общината. Различни са ни вижданията за управлението на общината. Като цяло са ни различни. Нали? Да. Ама ние сега, ако работиме с различия, няма да сме полезни на тази община. Дай да видим какви са ни различията, госпожо Добрева, да ги изгладиме. 3 години и половина ще работим. Не е нужно да мислиш като мен. Само за двамата мислиме за доброто на този град, това е достатъчно. Точно заради това. Заради това става въпрос. Какви са ни различията? Ето аз ще ви кажа моето виждане за управление на администрацията като драгоманец, като граждан. Защото общински съветник, нали, това е временно такова. Драгоманец е добро, конкурентно от цял живот. Какъв кмет, примерно, или шеф на администрация или администрация не бих искал да има, за да се определя. Един, примерно, шеф на администрация, кмет, с 2 мандата, не получил трети, напуснал града, не се местал 4 години въобще тук. В покрайнините на София построил огромна за себе си къща, може да се нарече на наш български език Баровска. И след 4 години нищо без никакъв интерес за общината се върнал и спечелен по курс и пак с цел евентуално да пречи. Аз такъв кмет не бих желал да имам. Най-малко бих желал да имам и кмет, който е вкарал в над 1 милион дълг общината и който демонстрира същото, да ми прави 2-и етаж и 3-ти етаж и огромни модерни сгради. Такъв кмет аз, драгоманеца Бухегер, не искам да имам. Това са ни различията, не само на мене, може би и на останалите колеги, които ви подкрепиха. Не желаем. Защо подкрепям аз тази общинска администрация? На мене ми трябва кмет. Да разбереш разликата и гостите, които служат и гражданите. На мене ми трябва кмет, който си наприл къщата преди да стане кмет. Изкарала един успешен мандат. Оприл е този огромен борч, за да почнем да бутаме напред. А къщата му още стои неомазана по черчевета. Е такъв кмет ми трябва и такива са ни различите и такава общинска администрация ми трябва. Останалото това, което го вършите, което го правите, вие знаете, че е във вреда на града. Всичкото, което спирате общината да работи в вреда на града, вие го правите умишлено, 4 години ще стоите и ще правите само едно. Точно това ще правите, че пречите, тази камера нека го запомни. Друго, вие няма да вършите.
Точно както предишния мандат имаше 5 съветника, те гласуваха или против, или въздържал се. Ето да са ни основните различия за ръководството. Госпожо Добра. Така, аз няма да бъда толкова многословна, съжалявам. Наистина не мога да имам този интелект, да съжалявам и да толкова да съм направила за община Драгоман като господин Букагер. Времето ще покаже, аз само мога да кажа. Едно мога да кажа, времето ще покаже. Аз имам лични притеснения и ги изразявам. Но, когато става въпрос по отношение на трета точка, структурата на община Драгоман, както вие се изразихте, съм дошла, за да преча на тази администрация, Боже мили, слезни и си виж версиите. Само това мога да кажа. Аз дошлата да преча на администрацията. И в тази връзка, моля, ти там има много пастори за теб. И в тази връзка мога веднага да ти отговоря какво виждам в момента. Ето, например, предложената ни структура. В момента виждам структура, в която не знам какви са връзките. Тоест, това, което ми е предложено, извиняйте обаче, не мога да разбера отдел местни данъци и такси, къде се намира. Дали е подчинен на секретара на общината, дали е подчинен на дирекция специализирана администрация. За тебе това е обаче чужд език, така че ще трябва малко да се пообучиш. След дали е дирекция обща администрация и всичкото това, разбира се, така, моля ви се, такъв интелект, къде се намерил. Те затова те туриха на последно место, ама те. За това искам да ти кажа защо ще гласувам против. Примерно, защото аз не виждам в тази структура, нито пък както беше направена от проекта по това време, в което аз пречих, както беше направена с обяснителната записка, за да знаете вие за какво такива лейци като тебе, за какво става въпрос. Обаче в случая веднага задавам въпроса, Аджиба отдел местни данъци и такси подчинен ли е на секретара на общината? И това ми е питането. Това е питането ми първо във връзка с тази точка. И второто, ако е подчинен на секретара на общината, отдел местни данъци и такси, тогава, извинете, секретара на общината днеска е подал страхотна заповед и е публикувал в страницата на община Драгоман. За което, за този секретар, аз винаги съм си изказвала името, това мнението и мога да го потвърда това мнение и сега. По простата причина, че не може копи-пейст да пущаш и да тураш там за каквото и да било. А трябва малко да помислиш какво си написал на първото изречение и последното да не ти противоречат. Абсолютно се аргументирам и мога след това на тебе подробно да ти разкажа за какво става въпрос, защото ти просто няма да ме разбереш. Не мога да ми разкажеш. Така, в тази връзка, господин председател, задавам въпроса. Тази структура, предложената в този вид, извинете, аз нищо не разбирам. И поради тази причина няма да гласувам за него. Аргументират ли се? Аргументират се. Само две изречения ще кажа. Първо, докладната с приложената схема е дадена цветно, с всичките стрелки. Това, че комуникацията сканирано я прави да е без стрелки и без връзки и да не се вижда, не е виновна администрацията. И второ, тази структура е от времето на госпожа Добрева по проекта. Не. И не е променена почти нищо с изключение на две нови длъжности. Аз мога да го докажа. И сега госпожа Добрева критикува собствената си структура. Не, напротив. Категорично съм против. Значи тази структура няма нищо общо с структурата по проекта. И не мога някакви си хора, които не знаят за какво става въпрос и в момента дават такъв. Вие няма да гласувате нищо положително, ако нямате лично. Напротив, точно заради това искам да източня нещата. След като е подчинена на секретара на общината, както излиза, питането ми е тогава този секретар, защо е познал такава заповед днеска за началник отдел местни данъци и такси, в която този началник отдел е подчинен на дирекция специализирана администрация. Питам те, напротив, просто не се знае какво се случва. Ето за това става въпрос. Разбрахме въпроса. За неграмотници става въпрос.
Не за друго. Аз не знам защо не се държите подобаващо, като политически трупове, точно каквито сте. Аз се вживявам при някакво такова. Въобще няма никакво намерение да спорят повече да Има господин Иванов. Уважаеми колеги, първо аз по никакъв начин не мога да позволя да се напада служители от моята администрация, от администрацията на общината, какъвто е сегашния секретар Марина Сенова. Ако е допуснала някаква техническа грешка, не смятам, че това е кой знае колко не е нормално, защото тя има доста обем от работа, който трябва да извършва ежедневно. И се доказа, че може да се справи с нещата. Проверките, които не се правят в тази посока, са категорични, нямаме никакви нарушения. По отношение на структурата, която сме продължили, тя наистина е заимствана от този функционален анализ, който се направи по линия на програма административен капацитет, финансиран от Министерството на финансите. Съгласувано е с професор Стефанов, който я прави. Така че не смятам, че тук има някакъв голям проблем. По отношение на звеното местни данъци и такси, също е видно от приходите всяка година, които отчитаме, които са процентно, смея да твърда, много добре. Много добре, процентно приходната част в рамките на 4 години се изпълнява. Дори имаме и няколко години с сериозно надвишение на приходната част. Така че и това звено добре се справя. Да ви припомним ли, че когато застъпихме през 2011 година, имаше над 200 000 несъбрани вземания от физически и юридически лица. Някои смея да твърдят, че от тези вземания бяха подготвени да бъдат отписани като несъбираеми поради отпадане на давност. Казвам смело и отговорно, бяха подготвени да бъдат отписани. Защото изтичайки 5 годишната давност, ние нямаме право да претендираме върху това вземане. Още една простотия, както изказвам много често от вас. Примери съм давал многократно с цифри, с факти, с отчети, с какво ли не. И нямам намерение да се превръщам тук пред вас в една ученичка, която ми се обяснява за всяко нещо. Както вие можете да си изказвате, така и аз имам право, след като господин председател ми е дал дума. И мисля, че тук не е форума, на който трябва да се чоплим, да се надцакваме кой е по-велик. Кой е по-велик, както каза госпожа Добрева, историята ще покаже за едно или за друго. А тук сме за да разрешаваме проблеми. И ако някои от колегите много живо помагат на общинската администрация с контакти, с осигуряване на финансови средства, с печелване на европейски проекти, то друга голяма част от колегите общински съветници се държат, ще го кажа за пореден път, като журналисти. Горе-долу като домовчия. Имаме питане, но и аз имам питания към вас. Вие защо мислите, че аз нямам питания? Имам много питания. Само, че няма да ви стигне една сесия да ги питам. Това не дайте само да питате какво не е станало и думичките искам и трябва малко по-назад в речника. Давайте, да принасяйте, да се развиваме. Като казвате, че имаме толкова много дупки, намерете начин да ги закъпнете. Защото с общинските средства, с европейските проекти, които предстоят до 2020, ако се случи този програмен период, защото в момента Европа, както виждате, е пуснала сметната си палата на лов за средства. И над 115 общини вече са с брутални корекции. За щастие, ние все още нямаме така. Да, господин Иванов. Господин Тасков, кратко обаче. Това за направено. Но аз ще ви кажа какъв мет и какъв съвет искат хората на Драгоман. Хората искат мет, съветник, обществени, да е драгоманец. Не да идва поведнъж в месеца в Драгоман или на 2 месеца от некъде си. Човек, който е заграбил родината, рода си и да идва тук да дава къл само. Изборите определят. Изборите определиха господина и госпожата да са навън. По много време по какъв начин да ще махам децата да погледат най-гласно. Така че вие сте
говорим и предстоят да му се не видят. Нали трябва такива съветници, които идват по-веднъж. Не предстоят. Не само сега. Еми, по точка. Може ли да? Не може, защото не съм слушал. Но по точката слушам. Да, трябва и такъв председател, който идва по-веднъж в месеца и колко не го познават 90% от драгоманите. А пък кой би трябва? Изборите минаха. Неотдавна. Трябва, че който е важно да знае, който с А може да по точката, добре, по точката. Минали път изказваме, че ще се задържа от гласуване, защото на всяка сесия очаква да променяме структурата. Вече пета година това управление на власт и не може да си направи структура. Това е гъвкав отворен процес, това да не е баничарница. Да, според човека, който трябва да дойде, това е гъвкав за него да отворен намерим процес. место. И когато това решение не мина, госпожа Милушева си позволи тук да не се кара като на първолаци, вместо да е обратното. Добре, разбрахте ли? Ще бъдам питам, да си спомняте него път, да си спомняте него път, госпожа Иванова, заместник метър, да е направила такова изказване, да не се помня тук, да ги прави на 200 тисъци. Не, това е въпрос на... Колеги, историята ще покаже, както каза госпожа. Реплика само и за друго ще бъде много кратко. Господин Тасков, никой няма право да говори от името на драгоманци. Аз преди малко говорих лично от своите. Само от своите. Вие говорите от името на драгоманци. И е арогантно да говорите от името. По повод наши избори от обществото, за мен и за госпожа Младенова, да ти е ясно, вас още политика. Вие сте специализирани в компроматите. Ние сме единствените съветници на тази маса, която сме избирани два пъти. Един път сме избрани от хората, един път от колегите ни от партийните листи сме избрани. Те са преценили, че ние трябва да се случим. Вие, нали знаеш как сте избрани? Да не ме връщаш от тях. Скупуване на гласове, благодарение на мощен спонсор. Ние сме избрани два пъти. Един път от гражданите, един път от тия. С 8 гласа, което И още нещо и приключим и няма да говорим. Само ще кажа на младите момчета, колеги, да знаят. Ако мислите вие, че тримата пречите на тази община, която мина под 5000 човека и която се чудиме ние тук с зъби и ногти, не ние, а особено администрацията да извади, да пречите, аз ще кажа само на колегите, особено на младите, защото са за първи път тук, че Общинския съвет има опция за провеждане за избори за общински съветник. Момчета, колеги, това да ви е ясно. Законът е ясен. Ако 3 поредни сесии няма кворум, отиваме на избори за общински съветници. И не изключвайте и този вариант, общината ще върви по-добре, ако стигнем до там да проведем избори. Когато аз бех общински съветник, беше рекетьор моето момче. Сега аз съм общински съветник, ти си пастранал сертификат на бежанци. Верно ли, че си задържан от гранична полиция преди няколко дена? Не е вярно. Не е ли верно? Абсолютно. Ако ви караме си задържани, сте познали. Колеги, Караш да вадим тук това, ти мислиш, че съм никой не знам, аз съм вчера. Задържан си за трафик на бежанци, бе, господин това. И ти ще даваш морал, колко ще даваш. Не, Аз си казвам, че ако вие четиримата продължавате да пречите, от Драгоман ще има избори за общински съвет. Ти беше имам трети мандат за човек. Готово. Да гласуваме да планат, защото... Това да ме се намират. Ти къде се намират? Къв си ти? Назначен тук за лая. Персонално исках към госпожа Доброва, тя излезе. Малко коригирайте лексиката. Не може ли? Даскалицата е съществувала по време на Възраждането в Възрожденското училище. В момента аз съм учител. Така, другото, което е, колеги, така ли ще работим? Това просто е нечувано. Само ме изслушайте. Такъв порой от обиди
Аз стратегия просто, който ви се извинявайте, обаче това е нечувано. Кое не е чувано? Лексиката, която използвате, защо сте толкова гневни, бе хора? Защо? Само изслушайте ме. Защо ето, наблюдавам и госпожа Добрева. Слушам и вас. Защо сте гневни? На какво сте гневни? Не мога да разбера. Но наглостта ви за това. Коя наглост? Коя наглост, че човекът застанал и вие обвинявате, че не е драгоманец. Аз ще ви кажа, той е 100 пъти по-драгоманец от много... От мен? Не знам, не ви познавам достатъчно добре. От много, които наистина живеят в този град. Още повече, тук минаха изборите. Престанете, преживейте го и най-накрая да почнем да работим. Не може така. С тези нападки, с тази злоба, вие в момента, ако дойдете и седнете на моето място, гледам ви с не вече с интерес, с възмущение, овладейте се, бе хора. Айде да загърбим личните нападки и да почнем да си вършим работата. Не може така да продължава, разбирате ли? Такива явни обиди, такова нещо, значи има млади колеги, които сега навлизат в политиката, работят ми, като им гледат физиономите, те направо няма да им дадете стимул за работа по този начин. Госпожа Добрева, моите така впечатления бяха за човек, който се владее, който винаги е бил коректен. Защо е това нападение по отношение на госпожа Сема? Моите впечатления. Секретаря на... Значи тази жена има вече наблюдения, се справи добре. Добре, да предположим, да сгрешила е. Добре, сбития човек, голямо е някой. Защо трябва това нещо да се превръща в някакво такова нападение? Всеки може да сгреши. Ами, елате, кажете, извинявайте, госпожо, това сте сбъркали, дайте да го правим. Защо по този начин? Не, аз сега го виждам. Аз днес го видях, защото днес е пусната и затова сега интересът е такава. Ама да не го отговорим по този начин. Някакъв консенсусен тон и да... Абсолютно, абсолютно. Значи всичкото това е конструктива, което става. Колеги, спираме с това е изказване на господин Пъти. За тебе съм господин Кукин, само за приятели. Ето за това става въпрос. Това е изказване на Бухегер, че кметът, че на трите децата се мано, а че улез да му ляги таскалицата. Затова го казах така. Такова изказване не трябва да се... Много ниско ниво. Минете много ниско ниво. Говорим за структура. И точно заради това ставаше въпрос. Минаш ниско, за да дойдеш на нивото, да разберем, че няма как. Като водите диспути, аз се качих, за да взема папката от ОПАК, Оперативна програма Административен капацитет. Показвам я, може камерата да я снима. Промените са само две. Едната беше обоснована, когато изведахме служителя по сигурността на информацията извън структурата на пряко подчинение на кмета, което ако отделно се изисква да е на пряко подчинение на кмет. И второто е в момента, което ви предлагаме финансовия контролер да отиде в вътрешността като друг вариант. Това е структура, която не е променена по никакъв начин. Ето я папката, която я държа. Сега, искам аз веднага да питам. Предишното положение какво беше? Значи тя е същата. Не е същата, госпожо Предишното Милосова. положение беше за това дело. Не е същата. Елате да видите какво колеги, това последно изказване. След дебатите минаваме към гласуване. Само, че така е бяхме сканирано, излиза без стрелки. И драгоманен това. Къде е от друга държава, от която аз идвам да говоря, а къде от друга държава? Портиера на вратата, че той ни читава общински съветник. Това само говори за драгоманен. Пазача на вратата, оперея финансовата и икономическа политика на града. И приездите си, това е парадокс. Пазача на вратата, колеги, преминаваме към гласуване, процедура по гласуване. Така както ви изчетах, Държавна общинска администрация Драгоман 57 щатни бройки, точка 2, утвърждава структура на общинска администрация Драгоман, считано от 1.6.2016 година.
Който е съгласен, моля да гласува. Не. 6 гласа за. 7 гласа за. Против? Аз съм против. 1. Въздържали се? 3. Приема се. Преминаваме към следващата точка от дневния ред, а именно докладна с входящ номер 180 от Андрей Иванов, кмет на община Драман, относно програма за развитие на физическо възпитание и спорт в община Драман за 2016-2020 година. Становището на комисията, госпожо Маряна. Становището на комисията е следващо. Приема програмата за развитие на физическото възпитание и спорта в община Драман за 2016-2020 година. Да, благодаря, госпожо Маряна. Колеги, имате думата. Само да имаме господин. Няма проблем. Колеги, имате думата. Не виждам. Предлагам да преминем към гласуване, който е съгласен с проекта решението, а именно, че Общински съвет Драгоман на основание член 21 алинея 1, точка 12, член 27 алинея 2, алинея 3 от ЗМСМ реши приема програма за развитие на физическото възпитание и спорт за 2016-2020 в община Драгоман. Който е съгласен, моля да гласуваме. 11 гласа за, против няма, въздържали се няма. Преминаваме към точка 5 от дневния ред. Докладна записка с входящ номер 202 от 25.2016 от Андрей Иванов, кмет на община Драман, относно актуализация на програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост в община Драман за 2016 година. Становището на комисията е господин Соколов. Комисията приема докладната вида, който е представена, именно актуализира програмата за управление и разпореждане на имотите общинска собственост в община Драман за 2016 година. Да, благодаря господин Соколов. Колеги, имате думата. Виждам. Предлагам да преминем към гласуване. Не. Който е съгласен, моля да гласува. 11 гласа за, против няма, въздържали се няма. Преминаваме към точка 6 от дневния ред. Именно докладна записка с входящ 189 от Андрей Иванов, кмет на община Драман, относно закупуване на имот частна собственост. Становището на комисията е господин Соколов. Становището на комисията е приема докладната и не дава съгласие да бъде придобита собствеността на поземления имот, който се в село Трогил, община Драман. Да, само да изясня и аз. Основанията за вземане на решение са член 21 алинея 1, точка 20, член 27 алинея 2, алинея 3 от ЗМСМ, именно, че не придобива собствеността на имота. Колеги, имате думата. Има ли изказване? Виждам. Който е съгласен, моля да гласува. 10 гласа за, против няма, въздържали се няма. По време на гласуването господин Бутергер не присъства в залата. Докладна записка точка 7 с входящ номер 190 от 7.5.2016 от Андрей Иванов, кмет на община Драман, относно промяна на решение 54 от протокол 2 от 29.2016 на Общински съвет Драман за продажба на недвижим имот в Драман, представляващ къщичка 17, намираща се младежко селище квартал 41. Становището на комисията господин Соколов. Приема докладната вида, в който е представена и определя продажна цена на имота 4550 лева. Възлага на кмета на общината да организира продажбата. Благодаря, господин Соколов. Значи адвокат Димов ни предлага точка 1 да не отменя нашето решение, а да бъде, че изменя решение 54 от протокол 2, а именно в този дух на както и решението. Тоест няма да имаме отменя на решението и ново точка 2 ново решение, а изменя решение номер 54, като придобива следния вид, дава съгласие община Драман да проведе чрез публичната разсяване на дадена следния движим имот частна общинска собственост, а именно етажна къщичка номер 17, както описано за цената, която предлага комисията 4550. И точка 2 възлага на кмета да организира продажбата. Колеги, имате думата. Не виждам. Предлагам да преминем към гласуване, а именно, както го прочетох, изменя
решение номер 54 от протокол 2 и след това как продължава решението. Който е съгласен, може да гласува. 11 гласа за, против няма, въздържали се няма. Точка 8 от дневния ред е докладна записка с входящ номер 205. Както направихме промяната. Относно придобиване на имот във връзка с реконструкция на напорния водопровод. Има думата Комисията по устройство на територията, господин Сков. Комисията приема докладната във вида, в който е представена и дава съгласие да бъде закупен имота срещу сумата определена от лицензирания оценител, която е 1004 лева. Да, благодаря, господин Соколов. Адвокат Димов ми предлага в основанието да посочим член 21 алинея 1, точка 8, член 27 алинея 2, 4 и 5, вземе се има член 34 алинея 2 и алинея 1 алинея 2 от ЗОС и член 8 алинея 1, точка 3 от наредба 8 на ЗОС. Тоест, поименно гласуване. Това е само в основанията. Колеги? Да, господин Тасков. Аз съм съгласен да бъде закупен имота, но как да ограничават 1004 лева на собствените, които не са съгласни или някой от тях не е съгласен, какво може да се такова? Да помощим кмета да има право да варира на някаква степен или да може заменка или нещо, просто да не се спъват нещата. Не мисля, че имаме правото да го помощим кмета да определя се на общински съвет, да определя се за цената. Да. Би било добре, мисля, че няма такива права. Не, това ми да каже нещо и така да каже нещо. Това трябва да се върне пак. Господин Иванов, Нямаш право, Случая този имот е много важен за развитието на общината Роман. Защото ако не успеем да сключим сделка, трудно ще успеем и да финансираме един от най-важните си проекти за довеждане на втория набор. Наистина сумата, която е определена от оценителя, може да се види на собствениците малко. Но знаете, че те работят по една методика, която е одобрена на много нива. Тоест и те не могат да варират много. Силно се надявам собствениците на този терен да проявят разбиране и да сключим сделка. Пак казвам, изключително важно за община Роман ще бъде тя, макар и само за 1100 лева. Знам настроенията, но се надявам да се прояви разум. Защото реално в една ситуация, в която ние не бяхме тръгнали да проектираме оттам, не бяхме тръгнали да узаконяваме целият процес така, както изискуем от ДНС, каза да се узакони с акт 16, тези собственици дори нямаше и да разберат, че това е тяхно. Както до сега е съществувало години наред, там си имало помпена станция върху терена и никога не е пречила и никой не е взел 6 стотинки. Ние просто искаме да си оправим нещата и предлагаме тази сума, която вие ще гласувате. Ако тръгнат да обжалват, вече ще забавим финансиране, което трябва да се случи в един оптимистичен вариант до края на годината, в по-лош вариант в началото на следващата. Да се води замяна нещо или нещо. Просто да имаш възможност. Не, след това да започне добре вместе. Господин Кмет, едно питане. Понеже те тия собственици, знам се отнася, кога се избираш от Европейското, те са си прави тези проблеми на национални изпълнители. Това е опцията за отчуждаване. Има ли достатъчно за евентуално, ако те се запълнят, да бъде отчужден? Има такава такива процедура, ние можем допълнително да отчуждим. Разбира се, пак предвидена защита на собствеността. Те могат да обжалват. Оценка да речем. Може да отчуждим имота, те единствено имат право да обжалват цената. Нищо друго. Ако Общински съвет реши да отчуждим този имот, ние ще го отчуждим. Те единствено ще имат право да обжалват цената. Евентуални проблеми по собствените дружества, нещо от това някакво време, може да стигне от това. Много да радваш. Може добре, имате дума. Аз
това. Ще гласувам и за Тасовци, нали, ако той нещо не се колебае човека. Ама ако пък трябва още сега да не спираме проекта и да не спираме действията по проекта, още сега да вземем адекватно някакво решение, не знам. Просто задавам въпроса как да постъпим по-правилно. Значи, по принцип, при отчуждаването пазарната оценка не мисля, че ще е по-висока, така или иначе. Да, ама резервен вариант да имаме, за да не спираме процеса. Аз казвам, че ако хората са истински драгоманци и с 11 наследника на тия 1000 лева, предполагам, че ще откажат от теб. Ще дадат местото на общината само да бъде направен проблема с водата. 11 наследника, 1000 лева. Какво ще разделят? Колеги, сега сме взимали точно пазарната оценка. Абсолютно, съобразили сме се с Така, да. Да се надяваме, че няма да има проблеми тук. Става въпрос за напълни въпрос. Ако има конкретно предложение, казвайте. Към цената. Има ли? Няма. Минаваме към гласуване. Гласуваме становището на комисията, заедно с промените на основанията. Гласуваме поименно, Методи Методиев за. Младен Геев. Кирил Марков. За. Господин Николов. За. Методи Михайлов. За. Райчо Сокол. За. Петър Ставрак. Любов Добров. За. Соня Дончев. Славчо. За. 11 гласа за, много против, много въздържали се приема. И минаваме към докладна точка 9. Докладна записка с изходящ номер 192 от Андрей Иванов, кмет на община Драма относно прекратяване със собственост на община Драма в недвижим имот, частнична собственост, землището на град Драгоман, местно управление на община Драгоман. Становището на комисията господин Соколов. Приема докладната във вида, който е представена, дава съгласие да се прекрати собствеността с Емилия Иванова, като община да продаде своята част от имота, стойността определена от лицензирания оценител е 14 000 лева. Да. Без ДДС. Значи комисията да се обедини около това предложение, което адвокат Димов е дал, именно ще дава съгласие да се прекрати със собствеността на община Драгоман в следния недвижим имот, именно поземен имот, номер еди кой си, местостави кой си, с акта за собственост, на цената, която определя комисията 14 000 лева, която е жълта на база пазарна оценка. Колеги, имате ли нещо друго? Докладната не виждам. Предлагам да преминем към гласуване. Гласуването отново е поименно. Методиев за. Атина Младен Бухеги за. Кирил Марков за. Господин Николов за. Михаил Михайлов за. Райчо Соколов за. Петър Ставраков, Любов Доброва, Соня Дончев и Славчо. За 11 гласа за. Их няма, въздържали се няма. Отиваме към точка 10 от дневния ред, а именно докладна записка с изходящ номер 193 от 17.5.2016 към Директивна община Драгоман относно данък наем на общинско помещение, публична общинска собственост, сградата на поликлиниката за медицинска лаборатория, намираща се на етаж първи блок 5, блок Б, етаж 4. Становището на комисията господин Соколов. Приема докладната на вида, който е представен, определя срок за найема 5 плюс 5 години, като началната тръжна, отдаването е чрез търг с явно надаване, начална месечна цена е 1,60 лев на квадратен метър без ДДС. Колеги, имате думата. Не виждам. Преминаваме към гласуването. Гласуването отново е поименно. Методиев за. Атина Младен Бухеги. Кирил Марков. Господин Николов за. Райчо Соколов. Петър Ставраков. Любов Доброва. Соня Дончева. 11 гласа за, 0 гласа против, 0 въздържали се. Се приема. Преминаваме към следващата точка от дневния ред, именно докладна записка 11-та точка. Докладна записка с изходящ номер 194 от 18.5.2016 от Андрей Иванов, кмет на община Драгоман, относно нанасяне на съществуваща собственост по нотариален акт на земи по член 19 от ЗПЗСРЗ, землището на село Нова Бърта, община Драгоман. Становището на комисията господин Соколов.
Комисията приема докладната, но не приема проекторешението с докладната. Да. Колеги, имахме идентичен случай предното заседание, два такива. Нашето становище и мнение и решение беше, че не приема предложението за проекто решение, тъй като не са спазени изискванията на параграф 27, алинея 2 от проектни заключителни разпоредби на ЗКСЗ. Тоест не е орган на Общински съвет, който трябва да прецени дали е собственик господин или не, въпреки че има проявление. Единствените начини са съда и подземната комисия. Общинския съвет не е това орган, който се казва дали е собственик или не. Колеги, имате думата. Какво решение предлагате? Какво решение предлагате? Че не приемаме. Не приемаме предложено проекто решение. Да, не се приема доклада. Решението по доклада не се приема. Не се възстановява имота на националния акт. Колеги, преминаваме към гласуване, което е съгласен с становището на комисията, може да гласува. 11 гласа са, против няма, въздържали се няма. Преминаваме към точка 12 от дневния ред, а именно докладна записка с входящ номер 195 от 18.5.2016 от Андрей Иванов, кмет на община Добрина относно вземане на решение на основание член 45 Ж, алинея 1 от КПЗ във връзка с параграф 27, алинея 2, точка 1, проектните заключителни разпоредби на същия закон. Становището на комисията господин Соколов. Няма докладната, видео, който е представена и представяне на Общинска служба за земеделие за възстановяване на правото на собственост на наследниците на Русин Наков. Това са 3 новообразувани имота. Благодаря, господин Соколов. Колеги, имате думата. Преминаваме към гласуване. Гласуването е поименно. Метода да бъде за атен модел. Ти думарки за? Господин Николов. Николай Михайлов. За. Пейш Соколов. За. Петър Ставакив. Добър. За. Стоян Рончев. За. 11 гласа за, 0 гласа въздържали се приема. Преминаваме към точка 12, именно за една записка с входящ номер 196 от Андрей Иванов, кмет на община Добрина относно взема решение на основание член 45 Ж, алинея 1 от КСЗ във връзка с параграф 27, алинея 2, точка 1 от проектните заключителни разпоредби на същия закон. Становището на комисията господин Соколов. Да бъде отложено докладната за следващото заседание до осигуряване статута на имота. Гледали тази доклада преди време и отложена за същото нещо, тогава на статута. Към настоящия момент няма приоритет. Да, благодаря, господин Соколов. Колеги, т.е. становището на комисията да се отложи докладната, както и съответно предното решение на Общинския съвет, т.е. потвърждаваме решението от март месец. Който е съгласен, може да гласува. 10 гласа за, против. Аз съм въздържал. И един се въздържа. Се приема становището на комисията. Точка 14 от дневния ред е докладна записка с входящ номер 197 от 18.5 от Андрей Иванов, кмет на община относно даване под наем на земи по член 19 от ЗСПЗ, гранична магазин за мална община Добрина. Становището на комисията господин Соколов. Приема докладната, дава съгласие за отдаване под наем за срок от 3 плюс 3 години на описаните в докладната имоти, като определя начална тръжна търга явен следно отдаване. Цената е в размер на 13 лева на декар за година без ДДС. Да, благодаря господин Соколов. Адвокат Димов ни предлага в основанието пак да направим чисто козметични промени. Именно вместо член 100 алинея 30, който член 100 алинея 2 от наредба 8 и да отпадне член 101 алинея 1 и 2 от цитираното наредба. Колеги, имате думата. Не
гласуването е поименно. Методи за. Младен Букега. Иван За. За. Матил Михайлов. За. Райчо Скоро. За. Петър Славак. За. Гладо. За. Соня Дончев. За. И Славчо. За. 17 гласа за, 0 гласа против, 0 въздържали се, приема. Преминаваме към следващата точка в дневния ред. А именно точка 15. Докладна записка с входящ номер 199 от 19.5.2016 към Андрей Иванов на Комишна Романа относно промяна на решение 91 протокол 3 от 30 за безвъзмездно ползване на сграда за село Ялбоки, община Беломан. Тоест отмяна на решението в частта точка 2. Госпожо Младенова, имате думата. Становището на комисията е, че приема докладната в дела, който ни е предоставен. Съответното решение ще Аз ще го обясня. Значи ставаше въпрос за читалището в село Ялботина. Нашето решение беше в точка 2, точно само и конкретно за читалището в село Ялботина. Там бяхме взели решение да се даде една стая на читалището, около 30 квадрата, но читалището не може да кандидатства, ако сградата не е тяхна собственост през никаква оперативна програма. Затова изменяме решението в частта само за читалището в село Ялботина и предоставяме за безвъзмездно ползване на цялата сграда. Това е като изменение на решението и отмяната на решението в частта. Колеги, имате думата. Госпожо Добре. Да, както виждам, това е сградата на кметството, нали? Да. В какво ще се помещава кметството? То не, че там се помещава. Там не се влиза, разбира се. И това е прекрасният начин. Разбирам за какво става въпрос. На мисълта ми е къде ще се намира кметството тогава? Госпожа Банкова, Да. Уважаеми колеги, искам да внеса малко пояснение. Значи това е обща сграда, която наистина се помещава силно газоизвестство, защото да по-добре на двете, нито е в ляво и тясно. Единственият вариант, по който може да се намери финансиране, за да се спаси сградата, е само този да се кандидатства по дъзняка, респективно някаква 7-2, която ще бъде отворена. Като идеята, сега го казвам публично, договорката между кметството и читалището да се ползва съвместно. Така че няма никакъв проблем в това отношение. Така и без това Ялботина не е чак така ли, госпожо Кмет и намеси. Така че това е вариант да се спаси сградата и да се направи наистина оборудване, устойчиво за помещаване на всички институции. Ще има направата и на музей, запазва се правото на нашия град, защото се ремонтира, ще бъде единствен в България и така. Това е което мога да се. Да, само аз искам да вметна, благодаря на госпожа Банкова, да вметна, че при това положение тази сграда във всички случаи трябва да се остане за това, което ще бъде проект на този етап. Така или иначе, тя не може да се ползва и от кметството, нали? От кметски наместник, който и да било там. Поради тази причина имам предложение все пак да се помисли какво може да се направи, колкото си спомням, ако не се лъжа, имаше ли здравна служба там някаква и от тези превъзваемите? Не, нямаше. Но да се помисли за направата на нещо временно или пък постоянно, което да е отделно от това, защото така иначе, докато тече проекта, докато се направи, докато след това и минат съответните периоди, не може да се случи едното с другото. И как се плати? Къде се плати това? Аз казвам какво е моето предложение, господин. Вие като финансов капацитет ще кажете откъде. Всичко е свързано с пари. Цялата предложение само и които За това не избират хората, които са техници. Искам малко яснота върху кметството да внеса. Знаете, че голямо малко по-край ремонта на сградата ремонтирахме и кметството. Да, така беше. Също се случи и в Несла. По-край Гостителския център, кметството е добро състояние, а и кмета на селото прекарва основно време си в Гостителския център, което няма нищо лошо. Тези сгради са за обществен достъп да ги ползваме. Дали ще я ползваме една стаечка за кметство, или ще я ползваме за Гостителския център, няма никакво значение. Важно да го
Комфортно жителите да са доволни и да има някакъв символ на тази местна власт, наречен наместничество. В момента сме на финален етап за кметството в Драгомил. Знаете, гласувате ли средства? Почти сме на финал от кметството в Драгомил. Някакви табели са получени, които са поставени. Утре ще се гледа на експертен съвет готовия проект за кметството в село Цацево. Така че при необходимост, ако успеем до края на годината да проведем процедурите и да построим кметството в село Цацевци, кмета на Ялбатина може да гостува за известно време в това ново място. Мисля, че няма да ти никакъв проблем, нали така? Не. Точно не. Гласувахте ли 10 хиляди, 10 400, си спомням, за ремонт на кметствата по селата. На предишни сесии прехвърлихме кметството като начин на като предназначение в Вишан от здравна служба в кметство и ще се опитаме и него така да го постигнем в рамките на някакви хиляди. Имаме страхотни проблеми наистина с сградите на кметовете по селата. В безобразно състояние кметството в Василовци. Наистина в безобразно състояние и там, ако в следващия бюджет не заложим средства, тази сграда ще загубим. В безобразно състояние са и други кметства. Но, пак казвам, трябва да се придържаме в рамките на бюджетната рамка и с тези 10 400 докъдето стигнем до там. Правилно, може би всяка година по едно кметство да достигаме отдолу, за да спасяваме собствеността, иначе се руши и отива по дявола. Имаме кметски наместници, които нямат сгради. Поради едно споразумение с кооперацията Роман, това споразумение много искам да преразгледам, защото в един момент ни пречи за кандидатстване. Искам само да кажа, че в момента работят 5 читалища във връзка с подготвяне на проект за кандидатстване през 2017 година. Едно от тях е именно и това в Ялбатина, което работи аз и колегите ми наблюдаваме и знаем горе-долу кой се готви за програмен период. Имам информация, че се готвят за програмния период читалищата в Ялбатина, в Калотина, в Несла, в Голямо Малово и в Габър. Нямам никаква информация, че се готви за новия програмен период читалищата в град Драгоман. Може би да го прави, но ние нямаме такава информация. Така че нямаме друг изход, освен кандидатстване по всички оперативни програми. Разместят инициативно група в случая. Стратегията, така както е разписана, те няма да се постигнат. И другото са вече бюджетни средства на община Драгоман с решение на Общинския съвет ще се наложи да спасяваме сградата в сграда. Когато години наред не е полагана грижа за определена сграда, идва един момент, в който, както знаете, местното в село Цацеровци е на път да рухне, и предпочетохме да изградим нова сграда, колкото да хвърляме стотици хиляди лева да я възстановяваме. Същото се случи и в местното Драгомил. Изпуснати са нещата, причините какви са не мога да дадая. Основната, разбира се, е липса на финансови средства. Колеги, се върнем към страната. Няма предложения. Преминаваме към гласуване. Гласуваме становището на комисията, както е в докладната. Гласуването е именно. Метод е за. Аз не модем. Модем Гели. За. Осталин Никол. За. За. Петър Стабраки. За. Бог Добрева, Соня Дончева и Ислам Читасов. 10 гласа за и 1 въздържал се. Се приема докладната. Преминаваме към следващата точка в дневния ред, именно докладна записка с входящ номер 201 мен относно определение на представител на община Драгоман в Общото събрание на свободна безмитна зона Драгоман АД за мандата 2015-2016. Становището на комисията да се приеме докладната във вида, в който е предоставена, като на комисията госпожа Младенова предложи, тъй като 8 години съм била с представител, пак да предложи мен. Така че това е като становище на комисията. Колеги, имате дума.
Господин Богеев. Господин председател, този години представител съм познат дейността на специалист. Аз ще гласувам с тази година против само по една причина, че нямам никаква лична информация. Знам, че е обществена информация откачена по сайта, но аз лично за момента нямам лична информация за състоянието на Българския. Нямам представа как работи, какво е финансовото състояние, има ли задължение, има ли приходи, дава ли нещо на общината, въобще да никаква информация, какво е цел за тази ситуация и да гласувам за всичко, не само това, и всичко свързано с другите зони. Ще искам да имам информация за какво става. Сега, ако гласувам за това, ще бъде много само за мен. Причината е, че не е Аз искам да кажа две неща. Първо, всички знаем, че нашата безлимитна зона реално не е безлимитна зона. И това всички го знаем. Вследствие на влизането в Европейския съюз и вследствие на териториалното ни разположение като съседи с Република Сърбия, ние се явяваме склад, митнически склад. Сигурен съм, че безлимитната зона беше попаднала в други ръце за управление отдавна да е разколачена. Казвам го защо смятам така, защото участието на община Драгоман като проценти през годините беше силно занижено от 48%. Позволи се, не от общинските съветници, разбира се, позволи се процентите да паднат на 42%. Искам само да кажа, че от миналата година с решение на управителния съвет дружества, в които общината има 51% участие общинско, могат да бъдат и членове на Националното сдружение на общините в България. Освен общините, могат да бъдат и такива дружества. Тоест, ние допуснахме назад във времето. Да не дълбаем, да не се връщаме в конкретните причини. Всички знаем какво се случи. Но пропуснахме да стабилизираме участието в процентно на община Драгоман в тази безлимитна зона, така че да сме водещи, да не зависим от много други по-дребни собственици, които много често имат различен интерес от общински интерес. Господин Бухегер е прав, може би малко повече информация трябва да има, но не е тази докладната, не е точно тази докладната, с която трябва да се даде информация. На мнение съм, че там трябва да се управлява от човек, който е с икономическо образование и с юридически познания. За да запазим процентите на община Драгоман, да запазим съществуването и дай Боже да се вгледа някой инвеститор в нея, да се вгледа, казвам, защото, за съжаление, инвеститорите, които идват при нас, искат огромни площи. Искат наистина впечатляващи огромни площи да им следват. Ние нямаме толкова общински земи, които те искат да им предоставят. Всеки се заглежда 30, 40, 50 декара нагоре площ, за да прави някакви производства. В тази посока искам да кажа, че в града пристигат още двама инвеститори с реални намерения и се надявам в рамките 3 до 5-6 месеца да започнат дейност. Едните ще бъдат пак свързани с автомобилната индустрия, само че на производителна една. А другите идват като поръчка, защото могат да решат една екологична катастрофа, която виси пред нас и особено пред жителите на село Габрово. Ще произвеждат от гуми и отпадъчни материали от гуми суровина, която ще се използва в производството на дизел. Че всички знаят колко е това, не знам колко е. Не беше лошо да раздаваме и това въпрос. Може да го предложи и не да представя тази информация.
Беше тук преди... Аз мисля, че е редно Общинския съвет по закон, управлявайки общинската собственост, да има и свой представител в управлението на общинската собственост. Защото по закон вие управлявате общинската собственост. Аз изпълнявам вашите решения. Господин Михаил. Много е време, когато това беше продадено. Не, те не са били продадени. Увеличи се капитала с цел да лицензира складодържател, защото трябваше да иска на 500 хиляди. Тоест акции общината никога не е продавала или не е намалява. Намалява е делът де факто при увеличение на капитала. Увеличава се капитала. Вие гласувахме той за да се увеличи. Да, когато гласувахме, госпожа Дончева беше кмет, но не прие нашето решение. Тогава общината се запази като дял. Но само така и Преди така... това може да обясните как беше. Преди беше друг закон, в смисъл преди Европейски съюз беше. Не беше България в Европейски съюз. Аз знам на някакви неща, преди ги знам. Да, Само да обясня. Чикаго, знам, имаше един шеф на безбитна зона, който имаше 100 000 лева годишна заплата. И си гледаше зайците. Да, така беше. Тогава сестра ти беше там. Ваш приятел. Преди това беше кмет, Тогава тогава не бяхме член на Европейски съюз и тя действително беше. Така беше. Това знам. Помня го, ваш приятел колеги, няма заплата и много банкети. Абсолютно. Банкети ми прекъсват. Само да си изкажа, аз ако ми дадете думата се пак. Свободна безмитна зона Драгоман, аз съм измар представител от 2008 година с решение тогава за мандата 2007-2011 и след това мандата 2011-2015. Отначало зоната действително имаше намерение от други акционери и хора да бъде закрита, да бъде ликвидирана. 8 година не им дадохме право да бъде ликвидирана свободна безмитна зона Драгоман. Направих си труда, изчислих свободна безмитна зона Драгоман си е действащо предприятие, в което работят драгоманци. Драгоманци, ако беше ликвидирана свободна безмитна зона Драгоман, нямаше да получат работни заплати от там. За 8 години са получени 427 000 лева, под формата на работна заплата от драгоманци. 90 000 лева са внесени като осигурителни вноски. Отделно местни данъци и такси в общината са внесени 25 000 лева. Около. Не съм проверил точно. Така че, ако беше закрита свободна безмитна зона Драгоман, това нещо нямаше да го има. Аз тогава бяхме общински съветници господин Бухеге и госпожа Банкова и господин Иванов и успяхме да знаете какви перипети беше още в първото общо събрание 2008 година, когато ни се беше обжалвало решението, по всякакъв начин се пречи. Но свободна безмитна зона Драгоман е действащо предприятие и се намира на територията на община Драгоман, в която работи Драгоман. В момента свободна безмитна зона Драгоман е наела допълнителни площи от Балкан, тъй като инвеститора, който складира стоки, имаше това изискване над 4000 квадратни метра застроена площ. И затова трябваше да се наемат допълнителни площи. В момента с инвеститора, който е, т.е. складиращи, който е намалил тези площи, но продължава да се изпълнява договорните отношения, безмитната зона се изпълнява договорните отношения, няма закъснение в работните заплати, в смисъл съвсем нормално е 5 до 10 дена. В момента работят над 10 човека в свободна безмитна зона Драгоман, които са драгоманци. Иначе публичният търговски регистър е публично може да се видят годишните финансови отчети. Имаше определено задължение към община Драгоман, погласява се редовно.
ще се погаси, надявам се, най-кратки срокове. Опита се да се регистрира като лицензиран складодържател, но изискванията на Закона за акцизите и данъчните складове са непосилни за лицензиран складодържател, тъй като там се издават едни гаранции, които не са посилни за свободна безмитна зона. Мисля, там трябва да издадеш банкова гаранция за този, който ще складира дадената стока, тя може да е милион. Така че това нещо не може да стане в територията на свободна безмитна зона. По всякакъв начин се търси краен производител, който да произвежда на територията на свободна безмитна зона на Романа. Иначе, това мога да кажа. С нашите решения през двата мандата успяхме да спасим свободна безмитна зона, да се продължи дейността си като такава. Трудно беше, да. Искам да кажа, че естеството на докладната записка в момента е да изберем представител на община Драгоман в общото събрание на свободна безмитна зона Драгоман. А може би в някои от следващите заседания, ако колегите се интересуват, малко повече относно дейността. Така или иначе, на следващото заседание трябва да гласуваме по нашата наредба за управлението, която имаме в дружество на общинско участие, трябва да гласуваме как ще гласува нашия представител в общото събрание, което предстои на 30 юни. Така че в следващото заседание пак ще има докладна за свободна безмитна зона за Румъния. Аз знам какво става информация и развитие. Само, че бъдат повече информация, може да се зададе някой това въпрос. Заповядайте, господин Хегер, свободна безмитна зона. Питам, защо ти не направи това информация, сега малко не има тъмност. Аз знам, че се представя. Затова казах, че го усвоим за държавата. Но не мога да съм знам, че те се общинска собственост, не знам. Добре, колеги. Аз не знам. Аз не съм инженер, примерно. Скромно число. Колеги, има ли други питани изказвания? Преминаваме към гласуването. Предложението на комисията чухте. Гласуването е поименно. Методи Методиев за. Антина Младенов. Младен Хегер. Кирил Марков. За. Костадин Николов. За. Михаил Михайлов. За. Райчо Сколов. За. Петър Ставраки. За. Любов Добрев. За. Соня Ночев. За. Райчо Славчев. Значи 10 гласа за, двама не държали се приема. Искам да те бъдам. Колега Хегер, пушачите не са привилегировани, спрямо не пушачите. Сградата на община Драгоман е забранено да се пуши. Ние сме един вид страна на зависимост, която се Тя е лична. На следващите две доклади съм за. Ако искаш, ще участвам. Колеги, минаваме към точка 17 от дневния ред, а именно входящ номер 204 от Георги Иванов Модев относно отпускане на кратна парична помощ. Да, госпожо Младенова, имате дума. Становището на комисията е да бъде отпусната еднократна парична помощ в размер на 100 лева на Георги на 200 където е на 17. Колеги, има ли други предложения? Не виждам. Който е съгласен, може да гласува. 10 гласа за, против няма, въздържали се няма. По време на гласуването господин Хегер е извън залата. Поради естествени лични причини. Ще го разберат не пушачите. Тоест пушачите. Точка 18 от дневния ред е заявление с входящ номер 175 от 26.4.2016 от Георги Богомиров Сираков, председател на настоятелството на Народно читалище Прокуда 1928 село Полотина относно оказване на съдействие за успешен укрепителен ремонт на част от покрива на Народно читалище Прокуда 1928 село Полотина. Има думата госпожа Младенова за становище.
Становището на комисията е следното. Да бъде възложено на кмета съставянето на комисия, която да излезе с предложение за количествено-стойностна сметка относно средствата, които са необходими. Като бе направено предложение тези средства да бъдат в рамките на 3000 лева или до 3000 лева, като евентуално тези средства да дойдат от параграф 1030, който ще Вие сте взели определено доста мъдро решение, но аз, познавайки ситуацията на място, с 3000 лева няма да с 3000 лева просто не виждам какво ще се случи долу. Да, ще направим комисия, ще ги вложим където трябва, но проблемът е в покрива, основно. Под покривното пространство. Оттам е една от стените, която е в задната част на особено място, също има проблеми. Покрива е 100 и няколко квадрата. 100 и няколко квадрата. Така че с 3000 лева ще се опитаме да направим нещо, само да няма като предния път. Спомните си, гласувахте едни 2000 лева, пък се оказа има процедура 1800, пък след това определени политически деятели от Володни нападнаха тук, че сме откраднали парите, че не знам какво. Значи трябва да сме наясно, че с 3000 лева нито може да смени покрива, нито покривното пространство. Добре, нека да го коментираме преди да го приемем. Колко е? Да, 3000 лева за покрива. А покрива в Коломина? Нали го притискава като ремонт? Прекъсна ремонт. Също ли говорят? Ние се смея. Прекъсна ремонт. Преди 4-5 години посновахме да направим ремонт. Сега правим пак ремонт. Това ще да вземе при ремонт. Колеги, първоначално предложението в комисията и обсъждането беше да се състави само комисията, без да се гласуват средства. А евентуално на следващото заседание след направата на КСС да се гласуват тия средства. Но с цел, че е наистина крайно наложащо да не чакаме следващото заседание на Общински съвет и следващото решение, затова предлагат и комисията това решение. Но ако има нужда от повече средства, разбира се, може да коригираме сега нещата. Ако е само за пререждане на хитероиди, да, ама то не е. Нямаме конкретно КСС, за да ви кажа какво точно е. Имаме поддаване на конструкциите, което означава, че не е само конструкциите. Да. Там ще се работа. Добре, ние общинските съвети цитираме заплати. Що не извадим ние така да кажем, айде, един път нашите заплати и дай направим това колотина. Ето, решение на проблема. Всички да извадиме нема стигна. Нема стигна това, ние сме 11, по не знам колко дори да че стигнат. Съгласна. Това да стигнат. Колеги, тогава имаме на вариант да предложим само кмета да създаде комисия, да направят КСС и следващото заседание да гласуваме точно и сумата и точно параграф. Да. Така че аз правя това предложение, именно да се спрем, възлагаме на кмета да състави комисия, която да изготви КСС и да бъде внесено на следващото второ заседание на Общински съвет, което ще бъде на 24 юни. Колеги, преминаваме към гласуване. Гласуваме моето предложение, за да се знае и сумата след това, за да няма карта на който се гласа, може да гласува. 11 гласа за, против няма, въздържали се няма. Преминаваме към следващата точка от дневния ред, именно 19-та точка. Заявление с входящ номер 179 от 28.4.2016 от Радостина Антонова Богданова относно отпускане на еднократна парична помощ при раждане. Госпожо Младенова.
Становището на комисията е да бъде отпусната еднократна парична помощ при раждане в размер на 500 лева на Еватостина Антонова Богданова, лицето има завършено пишено образование. Взехме само да се разговори с комисия, да се направи КСС и следващите проекти. Да. Колеги, има ли други предложения по докладната? Не виждам. Който е съгласен, моля да гласува. 11 гласа за, 0 против, 0 въздържали се. Преминаваме към точка 20 от дневния ред, именно заявление с входящ номер 187 от 14.5.2016 от Анжелика Валерия Петрова относно отпускане на парична помощ при раждане. Госпожо Младенова. На комисията да бъде отпусната еднократна парична помощ при раждане в размер на 400 лева на Анжелика Валерия Петрова. След има свършено следно заседание. Колеги, имате думата. Не виждам. Преминаваме към гласуване. Който е за, моля да гласува. 11 гласа за, 0 против, 0 въздържали се. Следващата докладна е точка 21. Докладна записка с входящ номер 198 от 19.5.2016 от Андрей Иванов, кмет на общината Роман, относно отпускане на еднократна парична помощ на Димитър Ангелов Иванов. Становището на комисията, госпожо Младенова. Становището на комисията е да бъде отпусната еднократна парична помощ в размер на 1000 лева на Димитър Ангелов Иванов. Колеги, имате думата. Не виждам, който е съгласен, моля да гласува. 11 гласа за, 0 гласа против, 0 въздържали се. Преминаваме към точка 2 от дневния ред. Имаме входящ номер 181 от 9.5.2016 от Йорданка Василева Рашко относно отпускане на еднократна парична помощ. Госпожо Младенова, Становището на комисията е да бъде отложена за следващото заседание молбата на Йорданка Василева Рашкова до пълното и окончателно. Благодаря. Колеги, който е съгласен с становището на комисията, моля да гласува. 11 гласа за, 0 гласа против, 0 въздържали се. Се отлага докладната. Следваща точка е 23-та. Молба с входящ номер 182 от 9.5.2016 от Миглена Тодорова Никола относно отпускане на еднократна парична помощ. Становището на комисията, госпожо Младенова. Становището на комисията е да бъде отпусната еднократна парична помощ в размер на 150 лева на Миглена Тодорова Никола. Да, благодаря. Колеги, преминаваме към гласуване, който съгласен, моля да гласува. 11 гласа за, 0 гласа против, 0 въздържали се. Приема се. Точка 24 е молба с входящ номер 186 от 12.5.2016 година от Виолета Григорова Герасимова относно отпускане на еднократна парична помощ. Госпожо Младенова, имате думата. Становището на комисията е да бъде отпусната еднократна парична помощ в размер на 150 лева на Виолета Григорова Герасимова. Благодаря. Колеги, имате думата. Виждам, който е съгласен, може да гласува. 11 гласа за, 0 гласа против, 0 въздържали се. Приема се и минаваме към точка други. Само да спомена, че имаше днес среща, събиране на Комисията по образование, култура, младежка политика, спорт, социална политика и вероизповедания за преразглеждане на критериите за отпускане на еднократна парична помощ, за решението за даване на еднократни парични помощи за раждане и за абитуриенти. Решението, така че комисията е прецизирала критериите и на следващото заседание ще бъде внесена записка в тази връзка за конкретизиране на критериите. Повечето съветници са ни запознали с плана Сокошеса. Ще го кажа. Ще бъде променен критерия за извън медицински нужди, когато са еднократните парични помощи. До 100 лева да има право в рамките на 2 години.
когато става въпрос за медицински нужди и лекарства, да бъде в рамките до една минимална работна заплата и в рамките на всяка календарна година да има право на това. След това се прецизира в еднократните помощи при раждане, майката и бащата да имат постоянен настоящ адрес към момента на раждането на територията на община Радоман и правото да получи еднократна парична помощ да бъде в период до навършване на една година, от раждането на детето до навършване на една година. След това дори да се повира такава молба, няма да може да получи еднократна парична помощ при раждане. Тоест, в рамките до навършване на една годината на детето да се получава еднократна парична помощ при раждане. Относно частта за гимназистите, които завършват нашето СОУ, прецизира се относно наказанията, редукцията на сумата, съответно наказанията се натрупват съответно, ако има 9, ако има 10, ако има 11, ако има в 12 клас, а не само да се взема предвид 12 клас. Така че това са насоките и това се обединиха съветниците в комисията да се променят в тази насока критерии. Така или иначе ще има докладна, пак ще се разискват, пак ще има становищи и мнения, но още сега искам да ви запозная, за да мислим, може нещо пак да се роди този месец, до следващата сесия. Това е като информация. Колеги, вие ако имате нещо. Да, господин Иванов. Ще се използвам това да покана първо от децата и техните родители на 2 юни в спортна зала Драгоман, където ще има едно страхотно представление, една програма, ще ни гостуват любими герои на децата, миньоните, ще има много награди, много лакомства. Към вас, общинските съветници, отправям покана днес, разбира се, ще ги получите и официално. На 10 юни ще открием заедно с вас Центъра за настаняване на деца и младежи от семейен тип от бившата поликлиника на град Радоман. Ще направим официално откриване съвместно с компанията Sonistar, а пък те ще ни подарят една програма, която финансираме изцяло от тях. Ключовото лице в програмата ще бъде известен и модерен певец Рафи. Значи заповядайте. Колеги, не виждам, поне ще закрия заседанието. Поради изчерпване на дневния ред закривам нещо заседание.